Здравейте! Имах голям здравословен проблем, който дълго време бях на медикаменти и на различни изследвания, но без никакъв резултат, докато един ден попаднах случайно в интернет пространството на една немска компания, която се казва LR Healthy Beauty Systems. Тази компания произвежда натурални добавки и продукти в сферата на здравето, красотата и хигиената. Благодарение на тези продукти, чрез натрупване, аз наистина съм с добър резултат. Подобриха моето здравословно състояние. Може да се каже, че живея втори живот и се наслаждавам на живота в момента. Ако проявявате интерес и желаете повече информация за тези продукти и имате нужда да се подобри вашето здравословно състояние, може да ми пишете тук налично или да ме потърсите във Facebook. Благодаря! Желая ви най-вече да сте здрави, щастливи и обичани!